Добре. Продължаваме нататък с задачките. Надявам се да сте загрели, защото задачките стават все по... Абе, една идея по-завъртяни, една идея по-пипкави и ще трябва да се пише една идея повече код. Това е задачката с increasing or decreasing. Първият коментар, който правя е защо сме ви дали клас, като още не сме говорили за класове. Ами, много е просто. Би трябвало да може да се оправите. Нищо, че не сме въвели формално класовете в Python, няма проблем да ги използвате, когато ви е показано как да се използват. И в случай не използваме една много хубава концепция, която се нарича енумерация, което е крайно множество от стойности. Защо? Защото нашата функция трябва да върне едно от три. Или increasing, или decreasing, или none. И ние по някакъв начин, чрез някакъв тип, трябва да изразиме тези три възможни стойности. Тоест, нашата функция няма стойности извън тези три възможни стойности и затова предпочетохме да ви дефинираме една енумерация, която да се използва буквално ето по този начин. Името на класа, точка, константата за съответната стойност и това означава, че нашата функция не може да върне нищо по-различно от трите възможни стойности на енумерацията. Защото ако ви бяхме казали да върнете стринга increasing, decreasing и none, пак, нали, окей, ще може да си решите задачката, ама това са стрингове и нашата функция може да върне произволен друг стринг, общо заето. И малко става неясно защо връщаме стрингове и дали тези стрингове са написани правилно и дали тук не сме направили някакво тайпо и така нататък. Затова е по-хубаво да се използва, когато си говорим за крайно множество от стойности, да се използват енумерации. Те се срещат и в Java, има ги съответно и в Python. Това е мотивацията за нашата функция. Тоест, от самото начало да си ги правим нещата както трябва. Така, написал съм си тук тестовете, имам стандартния код, ето, пускам ви функцията, всичко е false. Натискам Ctrl и L, което е еквивалентно на това да напиша clear в конзолата и да ми се изчисти всичко изпринтено и да се върна ето тук горе. Да не се чудите какво се случва. Така, как ще решим тази функция? Ами тази функция, общо взето, дайте да вземем това за пример, ще решим по един сравнително хитър начин. И този сравнително хитър начин е, че ще си построим една булева верига и тази булева верига ще изглежда буквално, ще ни дава true или false, ако всичкото това е изпълнено едновременно и ще ни даде true, ако едно от тези неща не е изпълнено, ще ни даде false. Което означава, че ние трябва да направим булева верига от булеви изрази, където ако един от изразите е false, абсолютно цялата верига трябва да стане false. Което означава, че ние ще използваме AND оператор, за да комбинираме нашите булеви изрази. Което означава, че ние ще направим верига, която ще изглежда ето така. 1 по-малко от 2, AND 2 по-малко от 3, AND 3 по-малко от 4, AND 4 по-малко от 5. Това ще ни бъде идеята за съответната булева верига. Това ще си го присвоим на променлива, която ще се казва increasing. И всъщност, за да построим цялата тази булева верига с променлива, ще ни трябва начална стойност на променливата. И избора ни е или да си напишем някакъв код, който да взима първите два елемента за начална стойност, да изреже списъка от първите два елемента, или всъщност може и няма нужда, защото булевата стойност бъде същата и съответно да го построим. Или просто да сме малко по-мързеливи и да кажем, ами то така или иначе increasing ще почне с true. И ако едно от тези неща върне false, няма значение, че ние почваме с true за начална стойност, защото абсолютно цялата тази верига ще се оцени на false. Това, ако го пусна в repo, е валиден пайтънски израз, increasing съответно накрая ще бъде true. Окей? И едновременно с тази верига ще построим една друга верига, която ще бъде decreasing, която ще бъде обратното. And 3, and 4, and 4, 5. Едновременно ще строим двете вериги. Ето така, това ще е decreasing, decreasing. Ще видите, че е false. Окей? Ще направим for цикъл, който ще взима поредният елемент и съседният елемент на него от дясно. Т.е. ще работим с индекси, защото мен ме интересува съседният елемент, което означава, че ще направим класическия джаварски for цикъл с индекси. И даже ще го направим по такъв начин, че да си гарантираме, че няма да излезем извън масива.
ако нещо съответно се, ако достъпим индекс, който е по-голям от съответната дължина. И реално като имаме тези две променливи, чието стойности ние ще генерираме в Ford цикъл, за да получим тези две булеви вериги, ние може да имаме, като имаме две булеви променливи, възможността от всички техни стойности са. Може да имаме двете да са true. Това ще бъде начало. Може да имаме едната да е true, другата да е false. Може да имаме обратното, едната да е false, другата да е true. И може да имаме двете да са false. Това ще ни е началната ситуация. И поради факта, че използваме стриктни сравнявания, то ние ще си гарантираме, че няма как да попаднем в съответната тази ситуация. Защо? Ами защото ще елиминираме всички празни списъци и всички списъци с по-малки буквално от един елемент. И това нещо още от сега ще го елиминираме. Ще кажем, че дължината ми е дължината на това, на входните числа, и ако дължината ми е по-малка или равна от 1, искам да върна monotonicity.none. Окей, така. Което най-вероятно ще ми реши част от corner case-овете. Тук тези двата corner case-а вече станаха true. Супер! Аз това искам да постигна. Така. И след като извъртим целия цикъл, ще получим едно от трите състояния. Ако сме в това състояние, сме increasing. Ако сме в това състояние, сме decreasing. Иначе в финалното състояние сме none. Това е целият алгоритъм. Дайте да видим сега как ще го направим. Така. Ей, това ще го закоментирам, за да си го имате, после като си гледате решението. Тей. Сега. Трябва да завъртиме for cycle по индекс. For cycle по индекс се прави с range. И трябва да кажем for index in range от дължината. И това, което искаме да направим, е да си вземем A-то да ни е поредният елемент, B-то да ни е следващият му съсед от А дясно. И сега само така ще го оставя този код и ще пусна решението. И както виждате, когато взимаме съседният елемент от дясно, ние ще получим list index out of range. Защо? Ами защото, какво знаем за range? Range генерира списък от 0 до каквото ни е дадено без 1, което реално са ни всички валидни индекси. Защо? Защото ако имаме списък с дължина 5, последният елемент се намира на индекс 4. Защо? Защото броим индексите съответно от 0, което означава, че ние ще имаме списък от 0 до 4, и като стигнем до последният индекс, където А е 4, B-то ще се опитаме да го вземем като 5 и реално нямаме 5 индекс в нашия масив, и затова гърмиме с list index out of range. За да си решим този проблем, това, което трябва да направим всъщност, тъй като ние винаги ще гледаме следващият елемент, а когато стигнем до последният елемент, нас не ни интересува, няма с какво да го сравняваме. Ние последният елемент не искаме да го сравним с нищо, защото вече сме го сравнили с предпоследният елемент. Което означава, че аз единственото, което трябва да направя в моят цикъл, е да извадя едно. И сега като го пусна, нали, пак ще ми върнат фолсове, но няма да гръбне програмата. И това е много класически шаблон за решаване на задача, където трябва да гледаме съседни елементи и съседни продължителни елементи. Трябва да се обхожда до дължината без едно, за да не излеземе от рамките на нашия списък. И сега, трябва да се дефинирам двете променливи. Increasing почва с true, decreasing почва с true. И на всяко едно завъртане на цикъла аз ще казвам, новата стойност на increasing ще бъде старата стойност на increasing, за да направя веригата, and условието. Какво трябва да ми е условието, за да расте? Ами, поредният елемент трябва да е стриктно по-малък от следващият елемент. И това е. И по този начин, завъртайки съответния цикъл, аз ще построя ето тази булева верига, която накрая ще ми даде правилния резултат. Същото нещо ще направя с decreasing, ще кажа, че decreasing е равно на старата стойност на decreasing, and обратното. Всеки следващ елемент трябва да е стриктно по-малък от предходния. И когато си извъртя цикъла, трябва сега да попитам. Ако сме increasing,
връщам monotonicity increasing. Така, ако сме decreasing, връщам monotonicity decreasing. Супер сме! И ако не сме нито едно от двете състояния, т.е. тук минахме през true плюс false и съответно false плюс true. Ако сме в момента и двете да са false, няма защо да питам конкретно дали са false, защото знам, защото не съм влязъл в нито един от двата if-а. И директно моята функция ще върне monotonicity на... И с това цялото ми решение би трябвало да е готово, защото ще получа true на всички тестове. Обобщението на тази задачка. Когато се интересуваме от елементи съседният му на него, обикновено обхождаме по индекс и обикновено трябва да обхождаме до дължината без едно, за да не излеземе от рамките на списъка. Когато искаме да направим булева верига, трябва да знаем каква ще ни е началната стойност. Началната стойност зависи от булевият оператор, който използваме, в нашия случай AND. Ако използвахме OR и ни интересуваше поне едно от нещата да е true, щяхме да почнем с false, защото булева верига с ОРове дори да има едно true, с цялото нещо ще се оцени на true. Но тъй като ние искаме абсолютно всичко да е изпълнено, можем да започнем с AND и съответно да си направим, да си построим булевата верига, въртейки нашият цикъл. И с това задачката е решена.